Искаш ли малко да ме смичкат, например? Ай. Ти си ютубър. Аз ли съм ютубър? Да, ти. Може ли да ме виждам маймунката? Да, може. Аре, може ли че ме маймунката? Шко голямо животно е. А това е беби. Това е бебито. Къде това е беби? Еми, това е беби. Къде е голямото? Нали беше голям преди, той умрял сигурно. Не бе. А той беше малък, като има снимка със сина ти. Това е.